2020. След 4 години тайно разследване над 1000 полицаи атакуват селата около планината Неброди в Сицилия. Задържани са над 100 души. Сред тях хора с прякори като Русия и Вито Корлеоне от романа на Марио Пузо «Кръстникът». Сред арестуваните са високопоставени членове на Коза Ностра, а Италия затаява дъх, за да чуе обвиненията. Те доказват, че мафията отдавна е насочила поглед към европейските пари. Сицилианските мафиоти, счетоводителите им и помощниците им от държавната администрация, общо 91 души, бяха осъдени през седмицата на общо 660 години затвор. Всичко това се дължи основно на един човек. Джузепе Анточи е бивш директор на природен парк Неброди. Като такъв той затяга контрола по проверка на фирмите, кандидатстващи за европейско финансиране, което директно удря по схемите на мафията. Мерките на Анточи скоро влизат в националното законодателство. През 2016 срещу него е организиран атентат, превръщайки го в най-високопоставената мишена на мафията от началото на 90-те. Днес Анточи живее под 24-часова полицейска охрана. Ексклузивно, човекът, който се изправи срещу Коза Ностра. Роуминг от Месина, Сицилия. Сега. Ами господа, всяка седмица се стараем да ви представим нещо уникално в роуминг, но това наистина ще е едно от интервютата на сезона. Господин Анточи, добре дошли в предаването. Здравейте! Благодаря ви! Преди години нарекохте вашия регион земята на мъртвите души. Защо я нарекохте така? Земята на мъртвите души. Това го написа един съдия в документите за предварителен арест на 94 души и конфискацията на 154 земеделски стопанства. Той цитира Гогол, за да поясни до каква степен тази прекрасна земя, най-красивата на света, населена в огромната си част от земеделци, нормални, честни хора, беше измъчвана и хората бяха тормозени от няколко мафиотски фамилии, които тогава бяха арестувани. Колко клана оперираха във вашия регион по времето, когато разбрахте, че нещо не е наред? Това е тема, която не се отнася само за парка Неброди или само за нашия регион. Тя съществува от години. По този начин мафията си осигуряваше от години европейски фондове за земеделието, за най-силните мафиотски фамилии в Сицилия, Санта Паула Ерколано, също и Гаетано Риина, брат на Тото Риина. Ползваше европейски фондове за земеделието чрез фалшиви договори за наем, пишейки в тях имената на хора, починали преди 20 години. Или вписвайки дори части от пистата на летище Пунтарайв в Палермо, или летището на базата на НАТО в Нишеми, които се оказваха селско-стопански земи, вписани във фирмената документация на мафиотите. Това не е само тема в Сицилия. В Калабрия също видяхме подобни неща. В други региони, след появяването на протокола за законност, бяха за заведени много дела, тези дни дори в регион Абруцо. Нещо повече, това не е само италианска тема. Европейската комисия казва в един свой документ по този повод. Ние не можем да ви наложим някаква норма, но ние знаем, че има мафиотска инфилтрация в ползването на еврофондове и в други държави. Испания, Словакия и прочие. Затова ви приканваме да спазвате протокола Анточи, който е красноречив инструмент за борба с мафията. Вижте, главният герой в тази история не е Анточи, а мълчанието. Да, мълчанието през всичките тези дълги години, когато всички знаеха, но никой не искаше да говори. Това мълчание има други двама братя. Страхът, който аз добре познавам. Аз всеки ден живея с него. А също и толерирането на подобни действия. Тези парцели земя, в които бяха вписвани мъртви души, са били разпределени от хората с бели якички, чиновниците, които раздаваха фондове, а ние трябваше да вземем решение да не мълчим, защото в света на мълчанието има винаги някой, който се превръща в мишена. Ясно е, че те бяха решили да ме спрат. Е чаро, че лоро а quel punto avevano la necessità di fermarmi. А каква е била схемата и за какви суми става въпрос?
Guardate, loro utilizzavano una legge dello Stato. Те си служиха с един държавен закон за търговете. Според него, за суми над 100 000 евро е необходимо удостоверение от Комисията по антимафия. То се издава от общините по заповед на силите на реда. Под този праг беше нужна само декларация, която подписваш сам. Така те декларираха, че са изрядни пред Комисията антимафия и никой не ги контролираше. Тази декларация отиваше при органа, който отпуска евросубсидиите и те получаваха съответните суми директно в личните си сметки. Тук не говорим за милиони евро, говорим за милиарди евро. Само в предишния програмен период в Сицилия този оборот се равнява на 5,3 милиарда евро. Както в Сицилия, така и в Калабрия, Пулия и Абруцо и други, това беше основният източник на печалби. Някои от разпитваните казваха, ама разбира се, защо трябва да изнудваме някой предприемач с риск да бъдем съдени, след като получавахме европейски пари по личните си сметки без никакъв риск. Така че това е темата на темите – мълчанието. Allora, questo è il tema dei temi, il silenzio. Темата на темите, мълчанието, казвате вие. Между другото, вие пресичате тяхната схема и вашите стъпки се превръщат в национално законодателство, кръщават и закона на ваше име. Какво направихте? Ma noi appena abbiamo capito... Щом разбрахме, че има праг от 100 000 евро, ние взехме този регламент и чрез един протокол просто свалихме прага до нула. Ясно е, че след като вече не можеха да ползват това раздаване на земеделски земи, това удостоверение от Комисията антимафия вече не им вършеше работа и те повече не можеха да кандидатстват за европейски пари. При първите следствия разбрахме, че се касае за 83% от разглежданите терени. Разбрахме, че съществува една по-голяма схема и се касае за милиони евро. Научихме толкова много неща, че аз казах, не е достатъчен само един протокол за законност. Имаме нужда от един национален закон, защото не става дума само за Сицилия. Не се ли опитаха да ви подкупят през цялото това време, господин Анточи? Но, questo no, perché... Не, защото след първите заплахи, които ми отправиха, те разбраха, че няма да се огъна. Те мислиха, че аз ще потърся помощ от някъде, но аз съобщих за техните заплахи публично и продължих да вървя напред. В засечените телефонни разговори между тях те казват, с това ченге ние няма да можем да се разберем. Когато те разбраха това, използваха последната възможност. Аз никога няма да бъда същия човек след 17 май 2016. Нито аз, нито момчетата от моята охрана, полицаите, нито нашите семейства. Може би и Италия няма да бъде същата, ако беше се събудила след едно ново убийство на мафията. Аз няма да бъда същия, защото не мога да изтрия този спомен от съзнанието си. Той често се връща в моите сънища, в моите тревоги. Това е история, която те белязва за цял живот. Е una vicenda che ti segna per la vita. Зад лявото ви рамо виждам грамота на името на прокурор Паоло Борселино, който беше убит от мафията заедно с Джовани Фалконе през 92-а. Опитът да убият вас през 2016-та всъщност е най-сериозния опит на мафията да се саморазправи с високопоставен държавен служител. Разкажете ни за деня на атентата срещу вас. Какво се случи? Гарди, ние... Аз отивах на едно събитие, където трябваше да се срещна с младежи, на които да занеса една добра новина, че в парка ще бъде ремонтирана сграда и финансирането е осигурено. След това отидохме на вечеря с кмета. Тогава началникът на полицията му каза, не оставяй Анточи сам, особено когато ходи на опасни места. А това място беше опасно, защото там живееха бивши затворници. Прекарахме една приятна вечер.
Аз си тръгнах преди охраната, а тя беше необходима, защото вече ме бяха заплашвали. Когато тръгнахме, кметът каза на полицейския началник: смятам, че ще се случи нещо неприятно. Той беше видял някакви хора, които обикалят наоколо. Полицейският началник го изпрати и му каза, като си отиде вкъщи, да прати SMS, че се е прибрал. Но той се грижеше основно за мен. Той каза: не бих искал мишената да си ти. Тогава се качи в колата зад мен с другите полицаи и тръгнахме. Втората кола ни настигна на един завой, където ние бяхме спрени от паднали скали на пътя. Аз бях заспал на задната седалка, защото беше късно. Колата спря и чух много силен шум. Това бяха изстрелите на атентаторите, които искаха да спукат лявата задна гума на бронираната ми кола. След което си бяха приготвили коктейли Молотов, с които да подпалят колата, за да ме принудят да изляза. Искаха да ни застрелят или да ни оставят да изгорим. В това време пристигна втората кола с полицейския началник и започна престрелка. Когато моите охранители чуха виковете «Полиция! Полиция!», разбраха, че е дошло подкрепление. Слязох от колата и също започнаха да стрелят. Тогава атентаторите побягнаха. Това са неща, които не се забравят никога. Когато моята охрана ми каза: бързо, да бягаме с другата кола, аз бях толкова уплашен, че си помислих, че в нея също има атентатори и не исках да сляза. Именно тази отворена врата на колата няма да я забравя никога. След всичко това, изправяйки се срещу мафията, дадохте ли си сметка, че години наред ще трябва вие и вашето семейство да живеете под охрана? Как промени живота ви това? Аз съм наясно с това какво значи да умреш. Може човек да умре убит от мафията, както щеше да се случи на мен и моята охрана. Човек умира веднъж. Правят му възпоменания, паметни плочи. Това е правилно. Има обаче и друг начин да умреш. Ако си от мафията, да станеш сутрин, да отидеш в банята, да се избръснеш, да се почувстваш омърсен. Да знаеш, че трябва да отидеш в другата стая и да видиш двете си дъщери и да им кажеш, че трябва да живеят по правилата и морала. Тогава огледалото не само те кара да се чувстваш омърсен, но и да умираш всеки ден. Затова аз реших, че това, което има стойност в живота, е достоинството. Човек е длъжен да бъде гражданин и преди всичко да бъде добър баща. Ето, аз се опитах да бъда добър баща. Може би е по-добре човек да рискува да умре, но да умре само веднъж. Обърнете се към българите, например към българските полицаи, прокурори, следователи, към всички, които се борят срещу мафията. Кажете им нещо. Не трябва никога да сваляте гарда. Никога не трябва да мислите, че има територии свободни от мафията. Разследването за парка Неброди и други подобни разследвания в Сицилия и на други места показаха, че мафията си казва: да отидем другаде, където няма да ни пречат. Няма територии свободни от мафия, а напротив, дори в най-девствените кътчета тя се впива и започва да действа. Това не е тема, която засяга само Италия. Тя засяга много страни, много общества, много култури. Културата на законността няма граници. Тя не се отнася само до Италия, до Сицилия, до България. Тази култура засяга народите. Тя е едно семе, което не само трябва да бъде посадено, но и поливано. Да поливаш законността означава да говориш за нея, да я предадеш на младите. Аз ги срещам всяка година в цяла Италия, в училищата, университетите. Те са нашето настояще. Много ви благодаря за думите, за това, че се съгласихте да се включите в нашето предаване, да дадете това интервю и да застанете пред нашето общество. Благодаря ви, господин Анточи. Това семе, за което аз говорих, този дълг, за който аз говорих, вие днес го въплатихте в реалността. Нека да говорим за това. Вие вече го правите. Благодаря ви още веднъж. Благодаря ви. Бъдете здрав. Грация. Дами и господа, едно наистина много, много интересно интервю с запазената марка на Роуминг.
изводите са си ваши, това, което усетихте също. Това 120 минути. Ще се видим след малко.